Поста хора, аз съм Торали, днес снимам в Average PvP. IP го има в описанието, скайпа на Owner е горе в средата, по-точно. Днес реших да правя една малка томболка, тъй като отдавна не съм правил такова нещо и да знам, реших да предприема. Сега ви каква е томбулката, мисля, че е скромна така, не е много опната, нали? Така, това е за първо място, full set, full меч и full лък. Тук 15 легендарки и 32 Diamond блока, така наделен на 2 ще го раздела. За второ място ще е тази. Protection 4 на Breaking 3, Match Sharp 4, Fire 2. 10 стакнати Potion Strange 2 и 10 стакнати Fire Resistant, нали, първо и второ място. И тук материали за Potion. Да, ще ви покажа нашето развитие. То не е развитие, сме бая опнати. Тук фул бъкани честове. Како да ви кажа друго? Това не е честа с Bedrock. Да, имаме много, не продаваме. Трябва ни. Ако решим да продаваме, ще ви кажа. И те. За да се запишете за томбата, трябва да се абонирате за мене. Да харесате клипа и да напишете в коментарите името си, запис, теренци, никнейма. И така. Томбата ще изтега след като посъбера така 23 луната с Random Orc. И те. Влизайте, сервера нали, ще го има в описанието, т.е. IP-то де. Влизайте там да стават мелетата, защото хората садват, много ги бия сега и да, знаете какво. И така, ако искате и ми продавам сервера, тези които играят, нали. Bedrock, още се чуя дали да продавам. Имам много, обаче ще ми потрябва за нещо все пак. Сега ще ви покажа спауна. Сори за лага, компютъра ми е зле. Това представлява спауна, ако мога видите. Още не. Ето го. Да, на мен както винаги ми лагва. Супер лаг, че ма дразниш. Това е шопа. Че лаги. Може да купувате спаунери. С бая скъпички, ама за хората, които играят вече бая, не толкова. Ще ви покажа варповете. Warp Drop Party. Това представя Warp Drop Party. Тук стават евентите. Аре бе! Бах ти лага. Warp Jump. Но там е Sprint. Stunt евента и така. Другото, което ще ви кажа е Warp Enchant. Онерица Power Smile и The Mod. Лоша работа. Ето Warp Enchant, ако му се енчантвате си репервате. Warp End, моят любим Warp. Тук стават големи мелета. Ето Warp End. Тук може да джаста да събиете. Имам още Full Defender честа, мога да правя други томболи, зависи какво настроение съм. Така, тук съм ви показвал. Warp Nether, не, защото много ще ми лагва. Warp Points не съм показал, тук може да си купувате ранкове.
Така. 775 е Soldier. 900 points е моят ранг. 500 нинджата. И така. Значи, след като цъкнете на табелата, пишете да по-конфираме, вече сте някой ранг. Зависи кой си купите там. Сета. PvP Hall, чакайте да ви кажа. Той на спал, нали ще ми лагва, бая. Мършо. Ето тук скачате и събиете. Аз не ви го препоръчвам, много ще ви бят. Следващия е Run Event, така. Те са само за евентите. Warp Shop показвах. Трейд не съм. И Water Games. Там ви пускат в едно като граден терен. 300 честове. Ето тук идвате. Трейдвате айтеми. И излизате. Не знам, бъгна се. Както и да е. Няма повече ларпове. Така. Отиваме в хома. Да, в хома. Чакайте. Какво е това, бе? Да. Това е тук, къде го райднахме. Ей, и сапиш. Оскар БГ. Те мършата игра с хак тук. 24-7. Краса бесихме, му влязнахме тук и го изгрифахме. Голстон, чакайте. Сори, ако чувате някакви шумове. И така. Не. Не! Това ще е от мене. Ако ви харесва томовата, пак повтарям, трябва да се абонирате за мен и да харесате клипа и да напишете в коментарите запис. И това ще е. Ай, чао!